Най-обича ни, много строг, но най-обича ни и директор. И винаги съм се учил от него. И той даваше пример как може човек със силата на духа, с упоритост, с творчество да преодолява всякакви проблеми, които възникват пред хората и пред образователна система. Не ми се иска дори в минало време да говоря за него. Английската гимназия, всъщност, голяма част от историята е именно той и всичките ни учителя и всички нас. Той успя. Да те наречат легенда е най-големия подарък. Усмивките и ръкостисканията са най-големите подаръци. Иначе коли и вили нямам подарени нещо. И да речеме миналата година на юбилея, който организира един инициативен комитет ученици на 70 годишната ми, кола и половина цветя, които си донесах тук, това беше най-скъпото. Той беше на 24 години, когато стана директор на английската гимназия. Когато ние влезохме в училището, той беше на 29. Беше легенда. Казваха, че някакви поважни задачи и ние треперихме случайно да не чуй, да не разбере какви ги вършиме на тавана. Преди да застана пред тях, да проверявам дали са изрядни, аз винаги бях изряден. Аз всека сутрин казвах на учениците, вчера беше така, днес ще е така, утре внимавайте така. С взискателност и любов. Тия две неща не върват ли заедно? Не може. Децата трудно вярват. Трудно вярват. И аз искам да повторя. Можеш да излъжеш всеки, но ученик не. Можеш да досаждаш на всеки, но на ученик не. И излизаш пред строя и говориш. Но това не е ден. Това не е два. Това са 34 години. И за да те слушат, все нещо трябва да има под шапката. Все нещо трябва да е истина. Шейсета година беше в днешното Пловдивско радио. Тогава имаше, който помни, вие сте били ученици. Тогава беше кинокултура там, ниското. Направихме първия патронен празник и аз нито мъдър, нито умен, връчвайки знамето на Антон Кавалджиев, първия знаменосец, му казах, носи знамето с чест и знай, че кирковец на сянка няма да седи, но сянка ще прави. Всеко училище дължи на децата много нещо, но това нещо, което ние сме го правили на времето, е трудно внедримо по много причини. Но въпреки всичко, мисля, че в училищата трябва да се създаде ред. Извън рамките на училището ученика е гражданин, но в училището ученика е ученик. Тогава, когато ученика и родители му ще решават какво да бъде училището, училище няма да има. Пред английската гимназия спираха коли само до Нова година на 58 година. Тогава те беха и малко. Аз забраних спирането на коли. Децата не могат да страдат заради това, че нямат коли. В 87 година под егидата на Академията на науките и тези две дечица, които заминаха първи за чужбина, беха на безпартийни. Нито на Каменка, нито на момчето, което отиде в Ванкувър, в Канада, на това, което отиде в Канада, Ванкувър, майка му беше прислужница в училището, обикновена женица. Аз съм бил винаги свободен човек
69-та година, когато отидах в Щатите, почувствах, че пък свободата е нещо много относително. По някакви стечени обстоятелства там ме направиха почетен гражданин на щата Тексас. И грамотата, която е с златния печат на щата, и сега си стои тук. Просто не беше много модерно да афишираш някои постижения, които сте оценили там. Англия е една много организирана страна и всеки знае какво прави, колко трябва да го прави и защо го прави. Това са неща, които трябва да се знаят. Ние много нещо правим, но не знаеме как да го правим и защо го правим. Нашата система е, казано на английски, too rigid, прекалено непроменяема. В сериозното частно училище те са изключително много напред. Влизаш в кабинет по музика, колкото души, толкова пияна. И аз като се върнах от Америка и ликвидирах нашата така наречена езикова зала. Какво значи езикова зала? Езикова лаборатория. С уреди, произведени в Благоевградски завод. И сега учителя ще даде пример, ученика ще повтаря, па даде нагласи копчето, па даде... че се отива. Трябва да се приказват истини. От овациите, когато си интересен, до увациите, когато дотегнеш, има само една азбука. От 20 и няколко буквички звука, които се включват като електронна машина. ОУ и повече връщане няма. Никъде в България нямаше тая демократична система. Наказаният ученик имаше право да си покани застъпници от паралелката. Това нещо никъде го няма и днеска го няма никъде. Както адвокати. Година по-късно наказаният ученик имаше право да доведе родителите си да слушат. Без право на глас, и когато и учениците присъстват без право на глас. Но те имаха право да защитят съученика си. И това беше един парламент истински народен, и не сме имали никакви неприятности. Когато всички колеги с моя опит станаха заслужили и народни учители, мен ме отлагаха, но което признах, бех за заслужен учител и аз мисля, че заслужено, мога тук пред цялото семейство и пред цялата общественост, която гледа, заслужено. Незаслужено бях лишен от това звание през 90-та година от Великото народно събрание и не мога да го простя и няма да го простя, защото една година след това, аз това го написах и в скромната ми книга "История на английската гимназия", една година след това един президент стана мъж на годината с сабя, с това, с онова за една година и Бог е създал света за 6 дни, но това е Бог. Хората за 6 дни и за една година не могат да направят нищо, освен да си научат къде работят. След като човек научи къде работи, научава каква му е работа. След като научи каква му е работа, започва да върши работа както и да е. Това отнема години. А аз 34 години служих, за да заслужа нещо и след това за един миг се реши, че тези, които са служили преди, не са заслужили нищо. Това просто е подигравка и няма да го простя. И там в книжката съм писал: дано се пък роди един мъж на честа, да върне честа на останалите, която им беше отнета.
Поезията е една неизличима краста. Поезията, нали, едно време имаше една приказка: гадолар майка не храни, къща не свърта. Поезия някога, може би преди 10 ноември, изтъкнатите поети, понеже ми издаваха в големи тиражи и държавата им доплащаше. Сега плащаш, за да си поет. Много удовлетворява по всеки повод. Нали, вървиш като качен, като лут и си те наникаш някоя рима и докато си слезал от автобус, ако не си прескочил спирката, вече то се оформило. Удовлетворение вътрешно. Учителя всеки ден губи, защото се раздава. Той дава от себе си и стихотворението: аз всеки ден по-малко губя, а някой всеки ден спестява. Аз губя, че без мярка любя и без сметка се раздавам. И ако нещо ми дължите, върнете го на всички хора. И като мен ще сте честити. Най-сладка е такава орис. Така че няма никакъв песимизъм. Раздавате любов, получавате любов. Това е една не пазарна, а една сърдечна икономика. Моята любов към Гоце Делчев е и толкова, колкото ми е любовта към Левски, с едно оправдано негодование. Тъй като дълго време, пък може би и днес, до Левски трябва да е Гоце, до Ботев трябва да е Яне, макар че Яне не е поет. Това са велики хора, които са пренебрегнали всичко, така както и Левски. За да не се даде възможност на днешната македонска държава, към която като държава аз храна уважение на народ, който се отрекал от майка си, е народ несретник. Има една солидна, стара, древна, културна България. И Вазовото, нали, заключение. И ние сме дали нещо на света, трябва да се тури само едно допълнение. И ние сме дали много нещо на света. И света трябва да го оцени. Родината си остава родина, а другото е място, където човек може да се устрои. И дори да се е устроил, родината си остава. България.